Здравейте всички пичове, тук сме с никой, аз не говоря с скайп никой, това е... И съм ако си не люках. Това е съм коиси, но той като гледам доста хубаво се е развил. Харесвам доста и сега тук хубаво е направо. Така... Бог фирмата, идеално, супер. Това той. Не, той самия. Не, просто започна само клипа в него. Тъй. Това е него изс, ако искате, гледайте колкото искате на клипа, мога да превъртате на заряда, гледайте по-добре. И така, ето, виждате тук всичко се вижда идеално. И може да се връщам в моя изс, където ще почнем. И това ще е първата поредица хора на Skyblock, в който аз съм от 1.8. И смисъл, че вече сервера е 1.8, така че... чакам. Добре. Сервера е 1.8 вече и така е малко тъп скинчета има, няма какво се прави. Така сме докато не стане. Тъй, това е мой из. Значи не е много хубав, обаче все пак е 110 лева. И тук трябва вече направих на репортачи, там съм и тук ми е фермата, тук ми е мол фермата точно порта. Добре, аз сте вече. Аз съм в лаптопа, в момента има, че имаме компютър и има много е скапанто и XP стара версията и лаптопчко. Ама това е ми фирмата. Как е YouTube преценете. Това ми е кръстата, значи за пръв поглед не е грозничка, ама или видиш както искате така да ти. За да не забравям да се абонирате за мен, описанието ще е, ато и IP-то ще е в описанието, от начало да го казвам сега. Имаш интернет, добре, аз как играя бе човек. Тъс пак. Да са базика, сега нарочно за екипа малко базик, ама както ти да е. Ма фирмата ми работи по много дискове наведнъж, както сега ще ви покажа, тук всичко е подредено. Значи дискове, гледайте, пълен съм. Тук съм и Аров има малко странички. Минервата още не го събра много. Тук е втория, че са диско и някой ги прави вече, Soul Sander, Ghost, Samplexi, Gunpowder, така надолу. Сега няма да се подреждам букуците, защото само ще правят тъпоти за клипа. Това ще е Skyblock все пак. Не е много интересно вече, ама... Не знам, ако някои хора, ако му хареса клипа, може да го лайкне, да напиши някой коментар за клипчето. И дали е хубав ми сами. И моля да бъдете откровени, защото има някои хора викат, че е як, обаче... И така е. Добро е да бъдете откровени, защото знаеш някой вика, че яка, може да ми изглежда грозен такива. Така, аз в момента не съм хора, кой знае колко, ама не ми трябва да ходя в момента. Чакайте са кит, каем се, че съм ходил, да ще видите какво да кит скай. Ама само че ще им видите да разберете по-добре, подробно какво дава, защото че ще се объркате по предметите. Сега бонето, тъй тук съм чист с Spider-S, извинете ма. Тъй като няма за сега много абонати и Манток пусна някакъв... който направи най-хубавия клип във форума, ще му връчва кара всеки ден, ако не се лъжа. И затова гледам вече да снимам повече в наем.
Днеска ще има Коледен, защото сега в момента е Коледа и ние сме почивка всички. Ако снимате клипове, ето четете. Ако нямате клипове в YouTube, ето ти е един лесен начин да изкарате кър. Пак запомните, това е сайта, когато искате да спечелите къра. Само ви казвам основните неща или пък ви си ги вижте в форма. То legit.eu, така. И там така записвайте се. Не знам как точно да го направим, обаче е ясно. Точно знам просто да го покажа на тук. Ама, кай се. Те изиска 100 гледания най-много и 100 сабскрайбъра, ама аз съм само 15. А може и повече останат, зависи с времето. И който гледа клиповете, моля да се абонира. Ще бъдете в полза на всички. И това, сега какво да правим за чудим хора. Гледайте започвам в началото, не знам какво да правя просто. Чекайте да видя само из челенджовете. Тъй като сме на 8 мислите вече са малко по-различни са минутата. И сега експерт фермер 64 милиона шугър вият тъй. Шугър ле, сериозно. Шерма няма го мина, Lumberjack. Ще бях го минал аз потома. Колки ловър ми трябва кравата и ще трябва на първа експерт фермер. Тъй сега. Трябва да превърна в захар. Тъй пише. Това е, не пише така. Ох. Тук какво виждам? Годинче ми се видя малко. Пак. Знаете, ако искате да направите като моята ферма, няма да се разсърдите ме копирайте фирмата. То вместо повечето хора го правят, ама... Просто вижте фирмата работи през много дълъг период и постоянно ми дава по някои части и са над много челенджови. И през повечето време е на елиминация. Заради ви предлагам направиш като моята идеална и гледа съм от много клипове как се прави, но съм забрал малко. Понякога помагаме на хората, като някой нещо питат за командито, да е повече помагат, ама и аз те ще се включа малко в разговор някакъв път. И тук, тъй като гледате, аз не се отбирам нито както сцените, не се занимава в момента с прави на глупости. И така сега какво да правим, да изслушайте ще не че сега ако виж това. Чикви има мил, шуга, има тако, с костана, бе. Мисля, че всичко съм събрал, ако не се лъжа. Мога да отговарям, сори хора. Както сте, мамка лонги, бе. What the fuck, аз май ще го мина. Чакайте малко. Yes. Момента чуете ли как падат постоянно зомбита? Какво ми стара е? Житото. Но сам 17, фак. Здесь мъча беда, обиждава, много страшно писа. Ще го мина почти. Ставам само тъпия уид. Пак фирмата ми толкова малка. Направо нямам думи, ми да я спочита с цялата фирма, да се направи една по-голяма. По-хубава и да ще ми прави повече на часове и такива неща. А пак тата с буклук, направо не знам какво да я правя. И за моят фирмата да обяснявам още, когато доста време, например, седите около ИСа, то се събират още повече, мога да видят падат колкото всякакви глупости. И аз един път направо, докато седях на ИСа и ставам се оправих нещата. Че в моят фирмата и виждам доста скелети. Не бяха скелети, но те просто са спадали там. И убих един скелет и ми пусна 22 кости, защото те се събраха на едно място, после като убих скелета на даде една кост. И другите 20, там колкото са били, са ги събрах на едно място и събрах на общо 22 кости някъде. Аз имам много кости и доста от тях се събирам, гледайте има много такова. Мога да се забързам и житото ще да мога на челендж. Аз ще го мина сигурно, защото ми мръда неща. Ще имам тъкмо крави и всичко ще имам. И ще мога да дам на експерт, куки лола ще мога да. Ама единия проблем е, че трябва да се направя някъде такова. Трябва да сложа дърт и кога ще да е. Трябва да сложа дърт, за да мога да дадат нещо самите животни и да. Добре, аз имам дърт, сега ще сложа малко някъде. Аз тя падах ти баси досадните зоните, гледай колко това тук са.
Това ще почна да стрелят по крипърти и ще направят 50 буклука. Ай, гръмни или някакви първа да има някакви. Гръмни! Буклук, гръмни! Буклук! Гръмни! Абрама ти, спичи. И пак Magic Mine, сега сме сега вече много. Ай, че ми тече нога, нищо по-добре. Да ги няма. What the fuck е? Се пари стайц. Добре. Добре, айде, спробвам. Окей. Сега ще направим една малка фермичка. Колко да ми стигне. Тук до тази фермичка. Цак. Фак ще стане на такова, ще стане на мица. Малко по-навече. Без да да услужаваме, то не. Ще стане на мица там. Добре, значи е някъде близо до самата семейство. Тук е някъде ще има. Но не сложа тук и ще им са фермица. Тук, значи тук ще е. Ето тук. Така. И тук ще ги сложим, че няма. Мисля, че трябва повече да се слагат. Той не ми трябва толкова голям. Аз това само да намеря и да сложа някакви огради и да го оградя, чакайте малко сега. Да го оградим с дърво, там ще сложа оградите. Надявам се видеото да ви е интересно през цялото време, ако... Понеже се намалих всички настройки, сега малко така лека по лека ни лагва. Но вие ще видите ли лагва. Но все пак сме на Skyblock кому да лагни. То няма толкова щен кое да зарежда като на Санао, да ни казвам. Ако идете там е пълен лак, ама... Това с времето ще се направи. И заради мисля да снимам само по час, малко ще има евенти, забравя да снимам тях. Но ще видим, ще се реша моя си преценката. Така че сами се решавайте. Аз пак ли бе? Айде, умри, учи. Ей. Окей, сме тука. Тъй като вече сме на 0.8 вече горе каса тука, може да закупите кредити от играте в IP. И горе IP-то вече го идеално се вижда, мемцето лежитело. И в описанието ще го има, така че не се чудите какво е IP-то през цялото време. Ето пак ще ви покажа, ако искате да се забавите там или спрете на пауза да се го запишете или пак го вижте в описанието. Но това си е лично ваше решение, никой не ви казва да правите или както си. А защо като Enemy Bleeding пише вместо да излиза за кръв ми излиза някаква... нещо като пайжинка си на играчи интересни. Явно от 0.8 вече е по-различно направим те. Ама така е, все пак 1.8 е по-добре. Ето се 7.2. Абе, мама ти паешка! Ай, падай долу да няма. Айде, скоро се обновява чрез скилсовете. О, езе 3-6 лева. И още такива кости, 21 кости. Знаете хора, когато поемате дете да задържате контрол и да бягате доста бързо, защото ще ви върне автоматично. Нещо като ролбек. Като ролбек, там, коте. Гаджина. Добре. Крипарска майна. Тей, грами. Нищо не ми правиш, ба. Така, добре, че. Не, тезното, че зомбите, скелетите и останалите като гръмва крипър бягат. Или поне да съм реално като играеш на синглплеер така правят, обаче защото като гърмят ти правят така. Или поне са зомбите поне избягали. Видяхте как побегнал зомбите. Като малко побегнал от крипъра да им го зареви горкия. Аре бе! Сега ти ще ма стреляш. Омага! Всички ще влязат в езерото. Не! Аз къде е това бухане? Ох, не се отдави баш, кажем. Как се отдави? Ае! Да, отзакна си. What the fuck, имам едно кюче желязо. What the fuck? Где бе? Аре бе, май са от езерото ми. Аре бе, бухай. А куба се обълн сега? Ще имам много псовни хора. Ако искате... Слагайте! Служете си слушалките да няма чувате като псова много. Или поигращите родители да не чуват. Fuck you, бе! Fuck you!
О, ще ме убият. О, почвам с брадата вече. Почвам с брадата, почвам с брадата. Ох, бум, бум, а така. Браво ти е клипа, благодаря, че ми е това от мъките. Оф, още... Колко лъка вече са рахи вече. Направо взема да подавам. Айде, кума цели сега? Ей, как? What the fuck? Бах черното тук. Фиц, бързо! Бързо, Фиц! Майко. Простете си хора, ако ти беше моя си съм на survival. Той са на survival, де. Как да кажа, бе. Ако не бях супер, нямах да мога да плакам, да спивам, да си... Репервам, айде смятайте коста тук. Ще е по-намалемия. Аз вече не съм успял да ги правя. В колко път ще напомня, вече стана 10 път, сигурно клипа вече знае колко път е станало, може и 5 път се повторяло. Сега ще ме извините, не трябва да се приберам, защото съм пълен с бакулци. Няма къде да приберам, просто останете да видите колко българам гледате. Имам баян чат, а ците са... Умбрейкинг двата, които ми западнаха така. Ей, Мухал, кой емоции ли сега? Кой емоции? Ти не бе, Мухал, че? Колко се слаб човек. Направо ми да убива бахите. Така е. Вратен флеш, естествено, имам 5-6 стака. Така имам още, така бонето ми се спира. Оф, майко. Нали колко е нърпели. Още барут. Сега къде беше... Дати с единица долу. Май ще успедам на челенджа вече. Yes, бе! Чакай, аз ще дам челенджа сега, бълко тя. Тогава ганя канай да го правим, забрави. Кое беше той сега? Кое беше? Дойдно тупам се на бухалчица. Да му тайм на умъче не трябва да притесня, защото имам клип. Така, стреличките. Избра да пребера стреличките. Те стрелички. Слизаме и долу, да преберем ябълчетата и тез и селината. Плешкото. Хора, не знам защо за бък ли намери в самия косплей, нещо като... Ако са много кокошки, например, ако са 30-40, няма да се съберат там. И почва да са бъгват и като почва, защото аз на 7 бебе, никога не беше сам така ставало. Като да са много кошки, не изчитат от сами и сами просто... Как да кажа? Сега си вътре бъгнати. А пък в едно се нямам за репернали тъпия бък и кошките ми като дадах, ако са направо така изкачат от... Не изкачат, не бяха изкочили направо цялата машина и... Взъм, я сега как кошки виждам чик. Направо те с... Викам какво става сега, какво ти сега, какво беше... Това бъкет и какво стана, не знам направо. Имаше около 30 кошките и трябваше да ги избия 20, аз съм бил, защото за колко пилешки. А някой пилешки пада извън родата и че може да са били повече. И ако се чуем само на клипа, може да ме извините, защото говоря далеч. Айде бе, що да се чупя един сега? Майко, вижте какво става тук сега, вижте там темата за нея. Муха, майко. Бъде фака съм бъгнах джета. Да, перфектно. Угази ми той, баси пайка и си нападам. Угази ми фермата от апанара. Ей, много интересен са правят този плаек, май. Си тапка сега, гледайте какво става тук. Само гледайте какво става. Но паят от всякъде. О, даже има и вещица. Искам да бе вещица. Фак, и гърби. Ще не ме тили толкова отбиже. Вещица пусна барут. Майната си. Иска да бъде. Защото те са бъгвам да има. Те скелет. Не съм научен. Ма стреляй си и не спешиш му пока че ще го убива. О, Мърков. Сериозно. Мърков ми пусна. Баси. Гачи как падат. Ти представя един, ако си виждал Skyblock, те направо по цели ниши може да събраш. Такива букуци. О, майко, ендърмена бас тъпия. Къде че то смотан ендърмен? О, папко е.
Паси, сами! Маля, трябва да стана точно на всеки ъгъл! Всяко купче да не се спават тъпте зомбита скелети, знаеш там. Как победаха ги браха всичките бай! Как победаха само! Фърни мама! Ох, браво ти бе! Мисля, че му отърват мъките. Фак! Фак ю бе! Аре бе! Умри! Фак ю мама! Мама ти! Аре бе! Какво може да чакаш да ми мишина? Сори, че се особено много побеснявам как ме пред мишина така с чите скелети. Някакси друга мишина, не мога да стрелят по зомбитата и по нищо там по мене баш. Скупо си, Добре, карай, ади. Да се успокоим малко. Не капте, как викам. Добре, 3 пъти го спална, играти. Спалм. Умри бе. What the fuck? Не се паднаха за мен, да. Не знам вече. С толкова сбой и култи тук съм събрала. Само се прибера един ключите. Ще съм те ладно. Да, види колко ерон кила имам. Аре, аз китска изех ли го, аз не да вземам ли такива. Аз ще дати 5 грас блок, 5 кактус, 5 семена, 10 санд и там други подобни. Ма не е малко все пак. 10 санд, малко ли? И кактуси, и там който дай семена. И мото даже имам на резерва. Малко ли ти нещо? 5 айрон, едно килче дъма, едно такова дъма. Аз дъма вече имам целен сет дъма и нема питайте где си го купих. Пазарувах доста с дърц. Ма питайте. Просто. Един продак откачен направо. Продава всичко. Но той е Исомакс, е, нали, последния, той е Истопа, Истоп е първо място, кое скъпи книги. Той е най-високия ранг, няма да продава всичко. То оставаше да ни продава. Ама той все пак има неща, които се продава тук. Се мера, тя съм 3 мера. Добре, айде да сега да минем челенджа. Имаме ли всичко сега? 63! Ай стига бе! Сериозно бе? Грами, ти ще ми правиш. Как избера на Халка? Видях ми пъзна. Как побега само? Пуснете го на ново, ако трябва, аз не знам как да забавям още забавенка. Тъй, той то спремем вида премем. Тъй. Айде, пичове, да гледаме как се минаме самата мисия. Challenges. Експерт. Ай така, така, кравичка, чкенчи. Сега искам да бъда много, за да може да взема още една крава или там каквото да може да ги размножавам вече. Да имам летър да справя букшелфа с тях. Айде бе, то се нърве постоянно за чходите иска. И... Добре. Явно до тук не беше цялото приключение с огни всичко. И мисля да свършвам епизода само с репир на памети. И така е, до тук мисля да е нашия епизод, понеже някой ще да казвам с всичките сълни да ни казвам вече. И някой се чувствам по зомбитата, ама на объгато с как си криви главата. Скривена глава си поди като пичи. Това не е на команда е. Опа, това се ме отпадне това. Нищо. Така е, виждам с всички псовни, ако съм написал някога или нещо дома, но аз повече ще мисля, че това е само по зомбитата. Защото направо май да се скапа на бията. И се надявам да ви харесва клипчето, особено за Skyblock.
А в новите сезони описанието естествено ще има IP-то на сървърчето, в който аз играя и качвам клипчета от достоен насам. И тъй като смениха World of H на 1.8, така че не забравяйте, включете си 1.8 или 1.8 там, която версия ви кефне на 8. Включете си какъвто текстър пак искате играйте само да ви кефи и накрая FPS дропаем са появи баш накрая. Добре, че биш накрая поняса няма да аз това да снимам вече. И до тук беше нашия клип, знам, че се забил накрая, но то така става винаги. Добре, че не беше накрая, по време на клипа нямаше така работа, супер беше, пически. И това беше до края на клипа, надявам се да хареса и с тъпелски лесно. Вече няма не синия смотания. Даже вече и то се намерих, и то се за нищо не става. Тъпички на всичките. То особено то са най-смотания скин на света за 1.8. Да беше някакъв по-хубав. Муха. До това, до тук беше. What the fuck, как седи меча надолу? Аз си ти... Стой ми седи меча. What the fuck, бъгнат съм! Аз си ти... Как ми седи меча? Играти, виж, гледай. Меча ми седи надолу, като дам тъй, виж как ми седи меча. What the fuck, бъгнал съм се. Явно. О, с който и коли има гейма на Skyblock, не знам. Че да пробвам той. Еднакво е. Добре, след това да ни го пробвам сега. Ой, ще пада. Добре, след това, ай, чао от мене.